Добре, продължаваме. Сипахме се още мляко. Ето. Сега няма да изпия, нали? Направо. Той път ти вземе голяма, аз ще взема малко. Ето. Не барай, аз ще извадя. Добре, тая хем е голяма, хем дебела. Казал си, аз съм професионалист. Така, коя да взема? Ето. Ето. Да. И моята. Аре, почвай. Да ви кажа, гута го с крилсо гърло. Няма как да ви пия. Абе, бая, тишко си е, брат. И още. Не. Само да кажа, аз съм на 12, а той на 11. В края на годината съм. Декември месец, то как да стане. Води се, че съм на 11, ама съм на 10. Ето, нищо, пак. Още малко остана. Не си ги изпихме. Това беше. Абонирайте се, лайкайте и ние ще се опитаме да доживеем.